Здравейте, скъпи приятели! Продължаваме с видеята от рубриката на Олимп, които са с полезна информация за вас. Днешната тема, която искам да разгърнем накратко, е защо трябва да правим кардио, защо то е полезно и какъв тип кардио трябва да правим. Първо искам да започна с това, че кардиото е абсолютно задължително винаги, независимо каква е вашата цел в залата, като ще посоча няколко основни причини, поради които трябва да правите кардио. И те не включват тази, която за вас винаги е най-важна, а именно да сваляте килограми, а всъщност става въпрос за нещо още по-интересно. Кардиото е полезно не само заради свалянето, а и заради това, че то предотвратява развитието на някои от много сериозните болести, като например инфаркт, болести на сърдечно-съдовата система, диабет и рак. Кардиото е един голям плюс, ако желаете превантивно да се предпазите и от нещо такова, и бонус към това цялото нещо е свалянето на килограми. Какво кардио е хубаво да се прави? Според нас и нашия треньорски опит тук в залата на Олимп сме забелязали, че най-доброто кардио, което трябва да изпълнявате след вашата силова тренировка, е ходенето под наклон. Защо е по-добре да ходим под наклон, а не да тичаме на пътеката? Това е така, защото когато ходим под наклон, освен че натоварваме адекватно сърдечно-съдовата система и изгаряме мазнини, ние абсолютно адекватно предпазваме ставите от наранявания и от травми. Тичането на пътеката е по-деликатно, тъй като техниката на тичане е по-специфична. И нека не забравяме, че леката атлетика изучава цял раздел, който е свързан с тичане. И това е една цяла наука, която има собствена техника и тактика. Следователно, за нас най-добрият вариант е да се ходи под наклон, тъй като така им избягваме всякакъв вид травми на ставите. А каква да бъде продължителността на вашето кардио? Това вече зависи от вашата цел в залата. Според това, което вие сте поставили като краен резултат, продължителността му може да варира между 20 минути и 60 минути. Пак казвам, това е абсолютно индивидуално и за неговата продължителност вие ще бъдете насочени от вашите треньори. Какъв да е видът кардио? Разбира се, тук отново изборът е изцяло ваш или на вашия треньор, като ние най-често препоръчваме кардиото да бъде или ходене под наклон на пътеката, или велоергометър, или крос-тренажор. Разбира се, ако вашата зала, която тренирате, има и други уреди, може да използвате всичко, което разполага като асортимент. No, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.